Нека Бог да ни благослови. Амин. Виждам, че има сърца отворени за Господа. Слава на Бога. Радвам се. Имам малко тъга в моето сърце. Преди Нова година моята съпруга си замина от този свят на 45 години. Но аз вярвам, че един ден ще я видя. Защото аз съм обещал, когато повярвах в името на Исус, че ще му служа с дух и истина, с всичко, което идва в моят живот. Както виждате, аз съм тук да славя и да величавам моя Господ. Не знам какво прави Господ с нас, брати и сестри. Аз съм свидетел. И ще свидетелствам винаги, че Той върши чудеса. И тази вечер съм тук да ви кажа, че Той е свят. Единствен. И няма подобен като Него. Да благодаря на Бога, че чувствам Неговото присъствие. Утешителят, който е в моето сърце, му утешава. Влизам в стаята и когато си помисля за сестра Цонка, моята съпруга, Той не ми дава да мисля. Чувствам как някой ме гали, как е до мен. Обръщам се, не виждам нищо, но чувствам как една ръка ме гали. Чувствам Неговото присъствие, брати и сестри. Защо? Защото Той е жив. Той възкръсна. Първият плод на възкресението. И след това тези, които го очакват. За жалост има и такива плътски християни. Суетни християни. Но тази вечер съм тук да ви кажа, брати и сестри, слуги на Бога, избрани от Бога, премахнете суетата. Премахнете, брати и сестри. Защото всичко в този свят е суета и гонене на вятър. Всичко постигнахме в този свят с моята съпруга. Но ето дойде денят раздялата. Мислех, че ще даде Бог отговор на моята молитва, че Бог ще изцели. Молех се, имах вяра. Голяма вяра имах, но не моята воля беше, но волята на този. Той знае всичко за всеки един, както моето сърце, както вашите сърца. Той знае всичко, брати и сестри. Затова от сега нататък, в името на Исус, винаги славете Господа. Винаги въздигайте този Исус, който даде живота си заради теб, мен и целия свят. Този Исус, който тази вечер е тук, чувствам Неговото присъствие. Чувствам го, брати и сестри. Чувствам го. Чувствам как гали. Чувствам го, че Той е тук. Че Той тази вечер иска да отвори сърцето ти. Тази вечер, който и да си ти, човече, иска да направи храм и обиталище в твоето сърце. Защото Той е жив. Той е възкръсна. Слава на Исус. Слава на прекрасния Исус! Слава на мощния Исус! Слава на живия Исус! Този Исус, който тази вечер го хвалим, един ден ще си отидем. Всеки един от нас го знае. Годините ще преминат в този свят. Суета на суетата, 70 прекусил 80 човека тлитва. Но сега е благоприятно време за всеки един. Защо? Защото не се знае утрешния ден какво ще роди денят. Затова сега е благоприятно време да не заспиваме с греха, а винаги да се молим, непрестанно да се молим, за всичко да благодарим. Това е Божия воля за теб, за мен, за всеки един. Има ли отворени сърца за Господа? Нека да го пляскаме на Господа! Свят, свят, свят е Господ! Благодаря на Бога, че тази вечер ще чуете Слово от Бога. Моят брат е с мен. Ходим навсякъде, евангелизираме. И когато повярвахме, това няма да го забравя, преди 16 години, и тези думи Бог говореше, но ние като че ли не разбирахме
или не ни беше открито. И той каза, аз и живия паспорт, сиреч Снежен, че ще ходим по села и градове. Той не споменаваше моята съпруга. И сега разбирам вече думите на Исус, защото ето дойде денят, той ще я взе. И аз вярвам, че тя се утешава сега, там където Исус. И аз вярвам, че един ден и ние ще бъдем всички заедно. Вярвате ли на тези думи, брати и сестри? Вярвате ли в Божият рай? Вярвате ли, че Бог ни отмешал място, където е Той, да бъдем и ние? И това беше откровение. И сега това откровение го разбирам, брати и сестри. Благодаря на Бога, колкото Бог живот ми даде, да ги дам за Исуса Христа. Да ги отдам навсякъде, където Бог ме води, където ръководи, където Духът ме води, там ще ходя. Да бъде Божията воля, не нашата. Когато се моля, когато се молите, кажете да бъде Божията воля. Бог да не благослови. Кажи на брата, на сестрата, която е до теб, Исус те обича. Слава на Исус! Благодаря.